Сега ви казвам наистина, вече добре дошли, имаме повод, чухме нещо, което за мен е изключително важно. Това е важно, както е важна една социална диагноза. Какво трябва да си мислим? Ето, вие сте творец, вие също сте човек, който имате невероятно обществена енергия. Защо се случва така, че българската интелигенция, нейния каймак, няма смелостта да застане зад една демократична антидиктаторска кауза? За мен, ако мога аз да почна, за мен Пен клуба до голяма степен е една казионна организация, която по традиция и по наследство върви във времето и доказва с този акт, който мен не ме очудва. Предварително, говорейки за това каква ще бъде реакцията, беше ясно, че ще бъде такава. Това обаче, господин Константинов, емблематично е заглавието на филма, направен за вас от Румен Елезов. От Росен Елезов. Защото си мисля се за Румен Радев, се от някъде Росен Елезов. Пази Боже. Последната свобода на Георги Константинов. А чувствате ли се свободен вече наистина в символичния смисъл, след като виждаме в каква държава продължаваме да живеем? Трябва да ви кажа, че аз винаги съм бил свободен, включително и в периода на диктатурата, но гласа ми е бил глас пустиня. Да. Той е между нас. Да. Както... А това няма какво да ви изненадва. Много, между другото, горчиво ме изненадва. Не, напротив, това е част от персонала на един публичен дом. Това е българската интелигенция. За съжаление. Това са тежки думи, но горчиви. И може би истина. Аз съм наистина много, много горчиво изненадан. Неприятен сюрприз. Аз най-вече... Това е шанс, това беше шанс. Наистина. Когато го поисках, аз бях сигурен, че това ще е резултат. И аз бях сигурен. Единствено, което ме изненада, е позицията на Здравка Евтимова. Много я харесвах като писателка. Сега вече като личност, зад всеки творчески труд стои някаква личност. Така или иначе... Това ме разочарова до голяма степен. Разбира се, кръвта на картицата си е кръв на картицата. Не, това няма нищо общо. Например, тя спокойно, тъй като това е функция, тя носи някаква отговорност, нали? Нещо необичайно е, тъй като досега те не са правили такива неща. Да, това е нещо... И от мухала са ги извадили, за да мислят в съвременна и истинска посока. И затова... А това е шизофренично, да накараш едни хора, които са живели в своето си блато и изведнъж да се раздвоят и да приемат някаква позиция сериозна и да я подкрепят. За мен това е... Наистина, те са пред вътрешен разпад, тези хора. Между другото, да. Защото това е ценност на провокация, носеща точно такъв заряд. Нравствен, морален, християнски, всякакъв. Избор. Да, избор. Да. И тук е мястото, господин Константинов, наистина това, което вметнахте, че винаги сте бил свободен, е самата истина. Но вашата свобода може да се разглежда не само като лично качество ваше свобода, но и като своеобразен критерий за степен на свободност в обществото. Днешна България, според вашия критерий, по-свободна ли от предишната или по-малко свободна? По-свободна е, защото за вицове и за приказки, включително като тия, които тук за това нещо в оная епоха съдеха. Минимум беше 5 години. Тук в студиото, дето си разказваме вицове, разбира. Днеска не ни съдат... Но редки са изключенията като вашето студио, в които полуистините могат да се кажат. Цялата истина не може и тук да се бъде. А защо да не можеш? Но... Какво пречи? Ами защото мене ми прави впечатление, включително и при вашето предаване, обект на вашите критики са наследниците на оня режим, но тия наследници поемат отговорността за своето минало, и никой не е подигнал въпроса да бъдат съдени, защото те са нарушили и предшествениците им глава 14 от наказателния кодекс. Това са престъпления, за които няма давност,
против човечеството, човечността и мира. Само че член 5 алинея 3 от Конституцията, приета впрочем с мнозинството на БСП, гласи, че за деяния, които не са били престъпления според законодателството към момента на извършването им, не може да се търси отговорност със задна дата. Не, те са били и тогава, защото глава 14 за престъпление против човечеството е от стария наказателен така закон. Е, така е, само че техните деяния на тези бивши комунисти, които тогава са били истински, не са били отразени тогава, според тогавашния кодекс, като престъпление срещу човечеството. Ако си спомнете процеса срещу генерал Мирчо Спасов, за концлагерите, знаете ли защо не го осъдих? Кой беше мотива? Не той, който вие казвате, а това, че нямало 7 души души с неговия ранг. Чин. 7 генерал-полковници трябва да има в съда, за да бъде осъден. А, да. Това беше мотив. Еми, казвам ви да го знаете. Сериозно? Да, наистина е така. Това беше мотив. Като че ли за Гьоринг трябваха 7 райсмаршали. Да. Да. Не, това наистина не го знаех. Безумно е. Макар, че какво да ви кажа, даже изпитвам и съмнение, че това може сериозно да бъде аргумент, но е факт, че това е мотивировката. Възродителният процес, смяната на имената, насилствената, нямаше в наказателния кодекс никакъв състав на престъпление, освен това и идеологически се представяше като техен избор, нали? Хукнали хиляди хора доброволно. А предаването на национален суверенитет с искането за даване 16-та република на чужда държава, предаването на суверенитета, имаше ли такъв в кодекса наказателния подобен казус някакъв? Според мен... Не, няма. То. Затова е много, нали... особено. Макар, просто... че националното предателство се преследва от всеки един наказателен кодекс. Да. Въпросът е такъв, че наистина филмът Последната свобода на Георги Константинов, тя е последна не защото е последна. Трябва да прекъсна. Да, ще има новини, но те ще си минат. Ясно. Само довършете изречението. Не, това е всъщност тази негова екзистенциална свобода, която той в затвора е бил по-свободен от тези, които са го надзиравали, които са му мачкали и са го пребивали. Това е вътрешното чувство за свобода, но наистина нека да видим новините и след това ще видите част от филма и ще си говорим за него. Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров, Георги Константинов и режисьора Росен Елезов са мои гости. Повода е филма на Росен Елезов за съдбата и живота, метафора, който през препятствията, през които преминава Георги Константинов, да ви припомня 50-те години той... Негови приятели мислят как да взривят паметника на Сталин. Тогава имало паметник на Сталин. Това не се случва. Арестуват ги. След това, разбира се, Сталин е развенчан. Самата сервилна смяна от един комунистически вожд към друг прави така, че паметника на Сталин е демонтиран. Това обаче не отменя комунистическото клеймо върху Георги Константинов, едва ли не терорист. Той, разбира се, изповядвал анархистични идеи, но да искаш да разрушиш паметника на символа на най-зловещата диктатура, поне е нещо, което заслужава да бъде поздравено и заради смелостта, и заради въображението. Само една вметка, ако позволиш, той взривява статуята на Сталин. Сталин пада върху носа си пред залежите Ариана. Не знае откъде имате тая информация. Че не е взривен. Значи, във филма може да разберете за какво се става въпрос. Цялата конспирация, на която той е бил ръководител,
участва двама души, той и... Аз бях, нали бяхме говорили преди много време, бяхте идвали в, в нова телевизия. Комисията. Комисията, по повод комисията, която обаче комисия точно заради тази история, поне така го обясниха, ви отхвърлиха. Не смееха да кажат, че е точно за статуята на Сталин, а разшириха обсега на моите терористически връзки от Бадер-Майнхоф до Сивите вълци. Това сега, когато... Иван Драшков, това в доклада беше казал, доклада до комисията. Във връзка с Баден-Майнхоф и с... Когато сте в емиграция, да. Да. И каква връзка, бе? Вие не сте ги виждали тия хора. Сега, защо се очудвате? У нас 99% от процесите през 45 годишната диктатура бяха монтаж. Ма това е диктатурата. Драшков работи като шеф на НСС. Да, на... след това. В условията на демокрация меродавни са архивите на Държавна сигурност. И цялото си обвинение Драшков конструира върху тях. Той дори не използва обвинението на съда, никой... а използва документите на Държавна сигурност, за да пише този доклад, за да не го допуснат в комисията за досиетата тогава. Тогава никой, включително и демократите от различните партии, не им направи впечатление, че на 20-та година от демократичния... Нека върват кадри от филма, ако на 20-та година от демократичния режим, да, архивите на Държавна сигурност са тия, които продължават нека да определят съдбата на всеки ден. Нека да чуем, интересни в този епизод. Може да го чуем епизода. Да. Да видим какво... Той не тръгва май нещо. Еми, не знам какво става. Ето го. А, тръгва, да. Я пуснете тега, малко след звук. Неравнопостта или нетактичността, когато ме изведка на една визитация пред професорското тяло и студентите от пети курс, да демонстрират съответен тип заболяване. Академик Узунов беше шеф на психиатрията, професор Шипковенски, Темков, Гълъбов и разни други. И Узунов ми казва, искаме да проверим твоя психически статус след толкова наказания. Затвор 7 години бях лежал до тогава. Както и да е, въпросът е, че след всичките тия схватки, един от джандарите, който му охраняваше, Димитър Власакиев, излизаме и ме придружава пак да ме води в затворническата килия. Вика, бе, и аз мисля като тебе, ама ме е страх да им го кажа. И ми беше дал едно гребенче, подарък. После. Но след два дена ме дигнаха обратно в наказателното отделение и пак почна същата въртележка. Зад железните решетки имаше дебели черни ламарини, за да не може да се види вътре, тъй като това беше отделение на осъдене на смърт и наказателно отделение. Първата килия вляво е двойна, 21-а килия беше. Както и последната вляво и тя е най-голяма. Девета вляво. Тъй като колелото е навънка, той изяждаше един ъгъл на двете килии и оставаше някъде към 12-13 квадратни метра. В тая килия сме били 64 човек. Човек до човек, значи се падат по 6-7 души на квадратен метр. Нема гледай, долу краката отичаха такива, които бяха по-възрастни, припадаха. Обикновено и... при затворен прозорец. Да, да не става течение, да, затваряха да също и от душник. И на 12-13, 64. Бай Христо Дремсизов, който беше съден за холандски шпионаж по един монтиран процес,
Бай Христо припадаше, а накрая полудея и викаше, не ми режете краката. И като припаднеше, го извеждаха е тук на цимента, поливаха го с две кофи вода. Да се охлади много. И като се смести, пак го набутват вътре, но за да го набутват, трябваше с бутуш. Хуманно. Истински хуманно. Човешко. И няма съд, разбира се, давност, няма закони, няма казуси в наказателният кодекс. Конституцията е такава. Изиграха и да променим тази конституция. Да я променят, ама да. Не искат да мислят дори за Велико народно събрание. Те така и за лустрация не помислиха на времето. За да бъдат съдени, няма нужда от промяна на конституцията. Казвам ви, глава 14 от наказателния кодекс и от времето на диктатурата за престъпление против мира, човечеството и човечността. Е, да, но Надя на тях всичките деяния подпадат под тези. А освен това, при търсене на престъпността им, те са нарушили на тяхния наказателен кодекс и криминалната част и политическата по всички параграфи. Ма така е. Какво стана с Надя Дулкин? Знаете, Тодор Живков го съдиха за това, че раздавал апартаменти. Съдиха го, но не го осъдиха. Осъдиха го и отмениха присъдата на 7 години. Но той е изнасилил секретарка своя, която беше в Париж, с използване на служебното си положение, за което можеха да му дадат 20 години. По тогава съществуваше закон. Как е изнасилил Тодор Живков? Да. И тя не се е дала доброволно. И това беше писано... Не е доброволно. Това беше, това беше писано в пресата. Ма това не може да бъде сега да не влизаме. Не, аз се познавам секретарката от Париж. Сега... Добре, филма е час и половина. Да. Къде ще може да бъде видян? Още не знаем, ще го предложим на разни телевизии. На вашето с удоволствие бихме го предложили, но вие сте друг формат телевизия. Ми, няма как да стане. Трябва да говорим, да. Трябва да видим, но наистина формата е друг. Когато от Пен клуба подпише писмото, тогава ще се намери телевизия, която да прожектира филма. Не, филма е много любопитен и наистина би представлявал интерес и за учебния процес в тази държава, защото ме порази вината на Иван Костов, който вчера каза, че неговата вина едва ли не е единствена, че не са дали възможност на децата да научат истината за миналото. И да ги научат за това, да им дадат истинското образование и прочие. Това се оказа неговата най-голяма вина. Ето е един шанс да се поправи тази вина. И в образователния процес наистина да започнем да изучаваме нашето минало. Както трябва да изучаваме и Георги Марков задължително. Слава Богу, да, след една кампания, която водихме тук, че под някаква форма ще се учи. Да. Обаче има един много интересен въпрос. Филма показва така стъпки и степени във вашето развитие, ваши открития, които правите за близки, за особено близки хора. Кое е най-болезненото нещо, което през вашата съдба открихте за хората около вас? Най-болезненото, което открих, когато се върнах от емиграция, е овчедушието, покорността и послушността на народа, който беше изнасилен в течение на 45 години и който изобщо не реагира срещу това. Ако си спомняте в Достоевски, в брата Карамазови, Великия инквизитор, казваше, че тая тълпа обича робството си. Да. И до там беше доведен този народ. И това е престъпление, защото това е нравствен геноцид на един народ, престъпление, за което също могат да бъдат съдени. Ако са виновни само и единствено комунистите. Това състояние на този народ започва генетически много по-рано. Сигурно, но никога не е бил в състоянието, в което беше в течение на тия 45 години. Дадаха от официалната комисия за досиетата сведения за броя на вербуваните. 2,5 милиона души. За целия период? За целия период, но това не е никак малко. И как си е малко? 2,5 милиона. И това бяха все пак
защото тяхното внимание беше насочено към по-интелигентни хора, към тия, които можеха да влияят, към тия, които можеха да бъдат опасни. Тоест, те ликвидираха интелектуалния и нравствен потенциал на така наречената българска нация. Като преди това го... И днеска сме в това състояние като наследство на онова. И то ще продължи и за внуците. Но ако говорим за личните му драми във филма, това е предателството на неговия брат, значи в семейството. Той е бил вербуван. Да, това... Да. Това исках да подхванем, така, защото... Че това беше това въпрос, е много... Да. Как го почувствахте в смисъл не като първа емоционална реакция, като дълбочина на осмислянето? Имате ли дълбинно обяснение за какво става? Аз имах доста голям опит с органите. Бяха ми ясни тяхните методи, бяха ми ясни и мащабите на резултатите от тяхната дейност. Трябва да ви кажа, че в затворите, а сигурно е верно и за концлагерите, броя на или процента на вербуваните, според мене, се движи между 95 и 99%, ако не и повече. Това, в лагерите и в затворите. Навънка процентите са по-малки, защото в затворите бяха такива, които минаваха за врагове на режима и бяха първият обект на неговите репресии. Но и навънка резултатите са плачевни и това не е само в България. Това е в целия така наречен соцлагер, където планомерно и систематично се извършваше вербовка и тя се движи между 25 и 33% във всичките страни. Най-голямия процент в ГДР. Да. У нас е към 25%. Има определена логика от тях на гледна точка. Но за брат си разкажи, въпрос по този начин, по този начин те след като не можаха да създадат социална опора на режима си, създадаха полицейска. Е, да. Което всъщност гарантира повече сигурност чрез страх от тяхна гледна точка. То продължава и днес. Защото ако се обърнем към политическите партии и персонажите, които бяха допуснати до политическата сцена, аз смятам, че няма нито един, който да не е зависим в различна степен от режима, от диктатурата и от полицейските органи. Всеки, който е бил независим и който би могъл да представлява някаква, макар и минимална опасност срещу тях, биваше отстранен. Най-характерен е моят случай с комисията по досиетата за една нищо и никаква работа като член на комисията. Мобилизираха службите, мобилизираха журналистиката, мобилизираха парламентарната група, включително и опозицията. А между другото, тогава се запознахме, аз го бях поканил и го подкрепих категорично, защото точно човек като Георги Константинов или като Антон Тодоров трябва да бъдат начело на такава комисия. Още повече той дълги години вече беше навлязал в цялата система на архива на държавна сигурност и познаваше всичките машинации, които се случваха и знаеше къде да намери съответните документи. И може би от това най-вече се страхуваха те, а не от причинно-следствената връзка с взривяването на статуята на Сталин. Да. Преди всичко. Но пак искам да се върна към това как в семейството ти най-близкият човек до тебе, кръвта ти те предава и донася за теб. Как, а предателство ли е било това наистина или е било опит да ви се храни? Неговото обяснение беше такова, че са му казвали, че ще бъда ликвидиран и той в желанието да ме спаси е поел ангажименти. Да. Само, че в течение на 15 години от първото му посещение, докато ни се развалиха отношенията, по този повод, в течение на 15 години аз му поставях въпрос за връзки с службите по конкретни поводи. Той категорично отричаше през всичкото време.
докато намерих документи. А те са го командировали в Париж, държавна сигурност, за да... Първо главно го е командировало. Да. Първо главно, заедно с второ и с шесто управление. Трите управления са действали заедно, а операцията е ръководена от Григор Шопов. Вие сте близък до Ценко Барев в тази група? Близък като емигрант, като сме приятели, но да. Нашите разбирания са... Говоря о периода емигрантския. И там всичките различия съществуваха, но това не пречеше да имаме толерантност и приятелство. А вие имахте ли така опасения за хората, които биха могли, докато сте в емиграция, да ви следят навън, извън България? Аз не страдам от параноя. Не страдате? Не страдам. И не ме е интересувало пращат ли агенти, кои са агенти, какви са им задачите. Аз бях избрал един път в живота си от най-ранната си младост и съм го продължил до ден днеш. Никакви заплахи, реални или фиктивни, не биха ме отклонили от този път. От режисьорска гледна точка, всъщност съвременното послание, цялостно погледнато на един такъв филм, какво е? Да си опознаем историята или да се получи кураж за отстояване на свободата като ценност? По-скоро второто, защото винаги, дори в заглавието на този филм, пред мен е стоял Камю, неговата идея за свободния човек и за това как свободата, истинската свобода, която не съществува реално в обществото, се постига в чужденеца, се постига чрез абсолютната лична свобода, но това е борбата срещу всичко, което се изпреча срещу тебе, без да се променяш ти. Тоест, наистина, тоталната свобода е получаваш тогава, когато си независим от никого и можеш да изявяваш това, което е твое веро. И той го е правил през целия си живот. И във филма това е така някаква основна линия. Да, обаче това... личната свобода не влиза ли в противоречие с обществени зависимости? Човек попада в една преса, много особена от условност. Вижте го, през цялата човешка история, тези, които са се изправили срещу силните на деня, било имащи властта или богатствата, е изправен пред дилемата, която вие поставяте. И това е въпрос на избор, личен избор. Да. Човек избира да бъде свободен и да се бори за свободата, или да бъде роб и съучастник на рабовладелците. Вчера имах разтърсващ разговор по телефона с Светлана Алексиевич, точно по темата свобода. Поразително. Всъщност свободата остана като мираж в миналото. И Анна Политковска си плати живота за тази свобода. Да. Той си не плаща с живота не си по една случайно, защото Сталин умира два дни след като взривява статуята. Да. И това спасява живота му. Тоест някаква случайност на някакви събития. Така че на ръба винаги живеем в такова време, тогава когато сме честни и се гледаме в огледалото. Страхът е страх във всеки един, за всяко едно нещо, но така или иначе нравствеността е по-важна от и морала. И някакси, затова децата, както казва Иван Костов, трябва да учат близката си история и трябва да им помагаме да го учат. Да, но... Отличен опит, мисля, че страха може да бъде преодолян. О, разбира се, че може да бъде. И каузата винаги е по-силна от страха. И тежко на нацията, както казва бате Георги във филма, на нация, която има нужда от герой. Да, между другото, много силен момент. Дано да намерим възможност. Този филм трябва да бъде видян. Благодаря ви за участието. Сега новини.